Айде, овидазен, бабо. Намеряваме се на един от най-широките пътища в Англия. Островен път. Островен път и ако си е сложил две хавлияни кърпи. Аз верно много се облеках за този път, сигурно. Giveaway. Ето го пътя по-наблизко да го дадем на близък план. Ако дойде колело, аз слезам от камиона и Илко да се оправя. Тук ми свети едно червеничко рек, какво означава, че записва, нали? Да. Идва кола. Да? Идва кола. Тук ли да изчакам? То не е кола, направо си е бус. И сега, тук не мога да се разменим. Се разменим ти, бе. Ето, това очаквахме, ама трябваше да е с камион, а не с бус. Чакай, стой на едно место да ми се размените. Ето, не. Минахме, давай. В This Iceland. This Iceland, супер! Вундава! Това ще го пускам на Сулеймана да го види. Алекс да го разгледа. Пак който си избере, един от двамата да си помислят кой най-много е псуван. Нещо взимах. Да се прикотявам полека. Хард диска на Илко си да запълва нещо да прескача. Ако ще идва някой тук да идва, че има... Още километър и половина има. Ето не останало, да. Ще има и приключения втори сезон на следващия адрес. Пак ще е същото. Пак ще го снимаме. Бягай от ляво, имаш един молниса, какво ще да спориш това. Бавно, че май че е заледен. Именно това е. Да не се озовем на гости на някой от къщаната. Шефе, гледаш ли сега? Сега ще виж как ще заснимам и ще ти прата на YouTube път да я гледаш, на YouTube път. Шефче. Къде ги намерите? Те са две, бе. То да го търсиш не може го намеря, бе. И отзад имаме такова чанта с коша. С коша? Да. Ама къде тук на скарата ли? Трябва да спрем да майнем тук. Сега ще видим, ако намерим тук някъде. Шо е? Казане.
Чакай сега, защо те се шашкаш? Се шашкам, бе, спирам. Няма страшно, то си е по-малък, той ще мине. Давай му шосела. Ама мой да мине тук. Супер роуд е. Направим човека да се върне. Еми аз ли да се върнат? 5 минути имаме батерия за камерата. Те две колети. Супер. Това е ПКВ шеф. Това е ПКВ Цюрюк. Тази кака, що не дава назад? Що? Защото тишкарка. Може би иска да я начупа. Ето, дойдохме вече на широкия път. Стоп!